Hyundai iX35, 10 месец 2015 година, 1.7 дизел, фейслифт, внос от Италия. Нито един прибоядисен детайл. Грам ръжда. Абсолютно всички екстри за модела. Навигация, кожен салон, кейлес. Ето, отлично състояние. Кейлес. Мотора работи перфектно. Кожен салон в отлично състояние. Ето. Ето го вътре. Оригинални стойки. Реални километри, сервизна книжка. 228 000. Навигация. Атлон. Стърната. Камера за задна. Отлично състояние са. Вибиране на огледала. Подгряване на седалки. Ето салона. И отзад. Гуми до 2024 година Pirelli. Топ състояние.